6 месеца след Dreams албум. Какво можеш да ни кажеш за него? Всъщност доста неща мога да кажа за албума. Интересното е, че всичко се случи доста бързо. Имам предвид, че само 6 месеца след първата ни изява, вече всичко е записано, готово, реализирано, материално, можеш да го видиш, да го пипнеш. Аз съм страшно доволна от резултата в всеки един аспект. Страшно доволна съм от звука, от начина, по който звучат песните, и в интерес на истината, знаете, че понякога човек, творец, артист, всеки тръгва с някаква идея първоначално, но в последствие нещата се развиват в друга посока. Тук не е така. Тук всичко е точно така, както исках да е от самото начало. Визията на албума също е много важен момент за мен, тъй като там също има много, много символика, много неща, които мен ме вдъхновяват и искат да присъстват по един или друг начин в визуалния аспект на диска. За него се доверих на двама души. Единият е Деян Романов, който е прекрасен фотограф и мой приятел, който така с охота предостави всичките си снимки, които аз харесах и избрах. И оттам нататък ги предадохме на едно момиче, което е страшно прекрасно нежно същество, крехко, което направи чудеса с тях. Тя е дизайнерката, каза се Инглика Ангелова. Искам да ѝ благодаря много специално за всичките усилия, които постигна, точно защото знам, че не беше хич лесен в този момент. Но пък резултатът е прекрасен, наистина. 29 октомври, събота, Bebop кафе. Там ще бъде промоцията на албума. Ще може да чуете всички песни на живо. Мисля, че ще може да чуете една чисто нова песен от втория албум, надявам се, която буквално преди дни реализирах. И съответно ще може да видите вече диска, да го харесате, да си го купите, ако искате и така. Албумът включва 10 песни, точно на брой, съвсем умишлено отново. Искам да благодаря и на Александър Леков, който освен че свири на бас в проекта, той беше така основният инициатор въобще да се случат нещата, тъй като аз между другото не веднъж съм го казвала, но бях много несигурна в нещата, които правя. Имам предвид авторския аспект на нещата. В смисъл, че пишех музика от много време, но така и нещата се оставаха някъде вкъщи там с катани. И той беше човека, който ми гласува доверие и ми каза: абе, давай, това е готино, ще стане, пробвай. И оттам нещата някакси се задвижиха. Той е отговорен за всичките записи на албума, за смесването, за мастеринга, изобщо всичко е негово дело, за което много му благодаря. Той свири на бас, както казах, в проекта. На барабани свири Александър Каменов, мой дългогодишен приятел и познат, с който винаги е било страшно приятно да работя, създава много готина атмосфера. За пианото избрах човек, който всъщност се подвизава в нашите музикални среди под съвсем различни форми. Виждали сте го като тромпетист, певец, китарист и така нататък. Доста популярна личност и много мой близък приятел, Георги Зайков. Той също така може да чуете и в албума неговите бек вокали. Много държах той да си ги изпее. Мисля, че е последната песен в албума. Той свири на пиано, там е така доста по-различен, може да го видите, много е готино. На китара е Петър Тодоров, също от много години се познаваме с него, работили сме заедно в Кофеин. Оттам разбрах, че това е китарист, с който много бих искала да работя. И така, всъщност това е, като се замисля, една от причините за да чакам толкова дълго за този албум, реално е хората, които търсех. Търсех конкретните хора като енергия, като излучване, като емоция,
за да стане това, което е. Защото няма да лъжа, музиката, която правим, не изисква някакви особено виртуозни умения на какъвто и да било инструмент. Тя е простичка, но страшно въздействаща според мен и много, с много силен заряд. Затова търсих точните хора и смея да твърда, че това са хората в момента за този проект. Здравейте, аз съм Едит и съвсем официално ви каня на 29 октомври в Bebop кафе, където заедно може да се насладим на чисто новият ни албум на Life Light. Ще може да го слушате наживо, да пинете пълно питие и да се скараме много готино, ще ви чакам там.